Всичко започва от една точка в необятния космос. Приятели, в момента сме у космоса. Планетата Земя. Малка, но изпълнена с безброй истории, идеи и въображение. От тук започва и пътят на всеки творец. С поглед към света и желание да го види по нов начин. Някъде на тази планета някой взима молив, хартия или четка и прави първата линия. Така започва търсенето. Между форма, светлина и композиция. Днес вратите на Художествената академия се отварят, приветствайки всички кандидат-студенти да покажат своите умения и да станат част от академията. Тук се среща талантът и трудът, а всяка грешка се превръща в стъпка към развитие. Нека проследим приемният изпит в тази люлка на творчески дух. Колеги, искам да ви споделя, че интересът към академията е много по-голям от миналата година. Имаме много кандидати и това може само да ни радва. Добре, нека да заповяда следващия кандидат. Здравей, колега! Добре дошъл! Искам преди да започна да отправя негативност към едни хора, които ме следват, фейк профили, на гадни хейтърчета, мамини синчета, долни гадни путки, бета къкове, които знаят само да се ебават с хората. Ако гледате това, ебете си путката майчина, вие сте бета къкове, вашето мнение за мене не значи нищо, вие нямате право на глас за мен да коментирате моите видеа. Вашия интелект е на много по-ниско ниво от моето. Така че просто замълчете и си дръжте хуя в устата. Манафи! Колега, не разбирам на кого говорите. Ние сме от среща. Артисти! Знаеш, че са емоционални. Вълнува се заради изпитът. Да ви покажа моите рисунки, които ще видите, когато съм рисувал през годините. Това съм аз. Това е Тедакъм. 3D рисунки. Тази ми е любимата, не знам защо, просто ме кефи. Както виждате, съм фен на клоуна. На клоуните. Така си представя гаджето на една от моя клас. Обидо. Това предаване вече не го дава, липсва ми. И хуй дядко. Слушайте, въобще не ми харесва на къде отиват нещата с този. Не може да го прекъснем. Ще бъде неуважително. Кой знае, може да е следващият Ребранд. Ти няма ли да кажеш нещо по въпроса? От сутринта не си обелил и дума. Това ми е любимата рисунка. Мордекай и Ригби. Ти си виновен. Не, ти си виновен. Джастин Бибър подобрена версия. То горе си прилича. Майкъл Джексън. И това е последната рисунка. Тупак. Ох, радвам се, че най-накрая приключи. Не мога да повярвам какъв объркан младеж. Дано следващите бъдат по-добре. Здравейте, колега, представете се. Пуша трева и крек по цял ден и събирам на какао бич тен. Пуша марихуана и крек по цял ден и събирам тен на какао бич тен. Сасахули, хай спид, Гучи, флип-флап, слайти. Шети фарелати. Имам да ти дам три по списъка, има лайт. На дръжката ли лав грип. И където и да го фурна в бега, има само един лед спин. Чай да свия, чай да свири. Ноша щив, моден, заразен с спин. Аз съм зареден с свити и да много фана. Да много фана на гоя. Гърна на his body jump, body back up. И не свърнахме още един. Финес на пъти още един. Тя ме обича, като насила. Тя ме обича, сама съм и син. Тя не съм половината бери, половината си. Ако те съм миши, то съм Максим Булат. И ще остане мистерия, да те убия в истерия. И ще остане мистерия, да те убия в истерия. Ти ме научи да готвя крек. Брейк да пей, каротека брейк. Брейк и брейк, каротека чек. Зоби бой се рола, нашите момчета ще...
Това бе последното ми обаждане към вас, нещастници, долни букуци, такива. Търсах да се обърна към създателя на Глюкоза Студиос, някакъв си Теодор. Травмирали сте детето ми, нещастници, за 15-ти пореден ден, без значение колкото и да блокираме вашия канал, към гледало е вашите неща. Реве от 3 дена, не може да се съвземе. Мъжът ми е предприел мерки срещу вас. Следващия път, когато се обада, ще ви чакам в съда на 100. Мъжът ми има връзки. Вие да тровите децата с такива неща. Ясно ли ви, нещастници долни? Господ няма ли за вас? Господ няма ли за вас? Питам. Чуйте какво